Стела! Пази се! Какво правиш? Стой! Както и другите вещици, Дарси е гост на кралицата. Огледалото! Не! О, не! Брендан! Какво си му направила? Махай се от моя дворец! О, разбира се, но ще взема това с мен. Ако си го искаш, ще се наложи да ме потърсиш в света на легендариума. Не! Сега се връщам, Брендан. Трябва да спася короната. Не! Почакай! Магия на Уинкс. Митикс! Стела, пея на яркото слънце! Къде се намирам? Невероятно! Не знаех, че светът на Солария е свързан с това древно и митично място. Трябва да проверя какво е.